Forever, мой клиент. Идеята на безпрофилното беше да отдели спалнята от релакс зоната. Тук по проекта има една хидромасажна вана, за да може да седи и да се гледаш. И тъй като водата се подгрява, така и така да вишим влага, идеята беше двете помещения да могат да се отделят. И по препоръка на Windoor избрахме безпрофилно остъкляване. Идеята по-скоро, нали, при ползването на такъв тип безпрофилно остъкляване, трите крила да отидат в едната част и другите три крила да отидат в другата част. Като имаме дръжчица и от тази страна и теоретично бихме могли да издърпаме всичките крила ето в тази част и да ги съберем тук. Какво представлява стъклото от гледна точка на сигурност? Може да се види ето тук. Това е стъкло триплекс. Две стъкла по 4 мм, слепени с едно фолио в средата. Идеята на това стъкло е, бих казал, че е същото като предните стъкла на автомобилите. Ако то се счупи по някаква причина, то само ще се напука и няма да падне, няма възможност да нарани никого. Относно начина, по който работи безпрофилното, първото стъкло имаме дръжчица вкопана в случая, като тук имаме някакво варианта на конфигурация, които може да направим. Може да е дръжка пура, различни дръжчици и така нататък. Тук хващаме първата дръжчица без значение каква е тя. Дърпаме и това профилче тук издърпва следващото стъкло. Съответно, ако имаме повече крила, всяко следващо ще бъде издърпано от това и в случая правим по същия начин. Като постигаме резултата, който гоним, а именно парата да не влиза вътре в спалнята от бъдещата вана. Доволен ли си това, което е като крайна цифра? Абсолютно. Това е което търсихме като решение и мисля, че се получи много добре замисъл, тъй като ще изпълнява перфектно ролята, за която го направихме, да не смесват двете помещения. Винаги ги препоръчваме Windoor от години, работим с тях.